Нощно къпане. Стихотворението е посветено на професор Иван Бочев. Много вода изтече по моята янтра от първата обич до сетния грях. Помня момичето, континенталното лято, горещи, в ръцете едва ги държах. И как се мяташе това чудо природно, от мене открито тогава. Страстта на жената, подобно пастърва, захапала стръв, а под стръвта въдица гола и кръв. От бяло лицето й в огнено цвете разцъфна, луната изкряща и цяла. Сестра на крадеца зад облак се скри, и аз не усетих как я обсебих отново. В началото плавно, задъхано после, брутално и диво. Бяхме опънати, лък и стрела. И дълго вибрира тетивата. Нощно къпане в оная нощна трева, додето зорницата съвсем избледня. Стихотворението е написано от Йордан Атанасов и прочете за вас с много респект Лили Алексова.